Здравейте, скъпи приятели! Здравейте отново! Искрено се надявам, че ви е приятно да си говорим за тези неща, понеже тези неща са много важни и те са изключително важни за църквата и за времето, в което живеем. Амин! А в първите две части говорихме за това, че извинявам се, че хвалението и поклонението са истински и живи тогава, когато са водени и управлявани от Святия Дух. Но сега ще има много хора, сигурно, които ще попитат: Лъчо, как ще докажеш, че хвалението и поклонението трябва да бъдат водени и управлявани от Святия Дух? Нали, затова имаме лидери на хваление, водачи на хваление, нали, затова имаме пастори и така нататък, учители и всякакви такива дарове на служение. Ами, ще ви говоря много простичко, чрез Божието Слово, Библията. И ще ви докажа, че това, което казвам, е библейско и има за своя основа Божието Слово, Библията. Много е простичко. Божието Слово казва, че господарят на църквата е Святия Дух. Той е настойника на църквата. Той е господаря на църквата и като такъв се предполага той да бъде и господаря на нашите събрания. И там, където Святия Дух е господар, там е свобода. Свобода за какво? Свобода за даровете на служение и за дарбите на Святия Дух да могат да действат и да се съработват в синхрон и в хармония. Да работят в единство за изграждането на църквата и за да може Божията воля да се извършва без да бъде възпрепятствана в събранията. Амин. Защо са тогава пасторите, даровете на служение и всички тези дарби и таланти, които Бог ни е дал в тялото? Ами, за да бъдат управлявани и водени от Святия Дух. Значи, те ще служат на Бога пълноценно и ще действат и ще работят пълноценно в събранието само и единствено тогава, когато са водени и управлявани от Святия Дух на Бога, който е господаря на църквата и като такъв единствен господар в събранията на вярващите. Амин. Оттам следва, че Святия Дух е господар и на хвалението и поклонението. Така че няма значение каква е структурата и по какъв начин са подредени различните служения. Те могат да функционират в съвършено единство, в синхрон и в пълна хармония, само ако бъдат организирани и водени от Святия Дух. Но за да бъдат такива, те трябва да имат силна